Здравейте, аз съм Самир Торк и днес ще поговорим за важността от ранната диагностика на ходилата. Как може индивидуалните ортопедични стелки да бъдат решение за болките в глезените, в коленете, в тазобедрените стави, в кръста, в борбата с гръбначните изкривявания и други. Защо е важна преждевременната профилактика на ходилата? И как индивидуалните ортопедични стелки често могат да бъдат решение. Най-честите изкривявания на гръбнака в детска възраст тръгват от ходилата. С напредването на възрастта в повечето случаи се задълбочават и могат да доведат до различни болки, травми в менискусите и неправилно натоварване в опорно-двигателния апарат. Това води до разтежение на меките тъкани и по-лесно износване на ставите. Превенцията срещу последиците от деформация на ходилата изисква навременна диагностика и бързи мерки. Но същите проблеми и симптоми могат да се получат и при неправилна диагностика на вашето тяло и неправилна изработка на вашите стелки. Все по-често можем да срещнем да се предлагат диагностика на ходилата и изработка на индивидуални стелки от хора без медицинско образование. В магазини за обувки, масажисти, педикюристи и други. Всеки ден при нас идват пациенти с неправилно изработени стелки, които са довели до негативни последици за здравето им, въпреки че са им били продадени като индивидуални. Затова е важно да търсите специалисти с опит и медицинско образование в тази област. Нашият индивидуален подход включва търсене на причинно-следствените връзки. Диагностицираме не само ходилата, но и гръбначен стълб. Използвайки кинезиологични методи, това гарантира правилната изработка на стелките за максимална ефективност. Всеки пациент получава и специализирани упражнения за краката и осигуряват дълготраен резултат. И безценни съвети, ако има и други проблеми, които са рефлектирали по ставите и гръбнака, следствие на деформацията в ходилата. Материалите, които използваме за изработката на ортопедичните ни стелки, са изключително здрави и устойчиви на интензивно натоварване. И нашите стелки са създадени да издържат, да осигуряват дълготраен комфорт. Резултатите говорят сами за себе си. Многобройни пациенти вече усещат разликата в качеството на живот. Може да видите повече информация в сайта ми на torx.bg. Там ще видите безбройно много случаи на пациенти, които са получили резултати от използването на индивидуалните ни стелки.